Здравейте, аз съм Боян, а вие гледате Метроном и днес ще ви представим нещо по-различно. Занимавам се от 2010 година с продуциране и композиране, така да кажа. Днес сме в скромното ми студио. В този епизод ще ви покажем нещо малко по-различно. Ще направим деконструкция на парчето ни безтегловност, което е с Руд Колева с жлъч. И се надявам да ви интересно. Обикновено, когато сядам да правя музика, нещата общо взето започват с семпъл. Или нещо, което просто ми грабнало вниманието, което ме накарало да седна да правя нещо. В моя процес на работа нещата не стават спонтанно, така да се каже, от нищото просто да ми дойде идея да седна да направя. Винаги нещо съм чул, нещо съм направил, нещо съм видял. Има някаква причина да седна да почна да правя. И в случая на това парче, това беше един семпъл. Този семпъл го намерих от една колекция от звукове, така да кажа, защото не е точно семпъл пак, на едни продуценти, които не знам колко много хора знаят, но са Сам Гелатри и Мистер Кармак. Този семпъл го вкарах в така наречения симплер и реших да почна да свира с него и се получи съответно моята, която е слага се малко сайдчейн компресия, за да се получи пулсация на самия семпъл, да не звучи еднотипно, а да има пулсация заедно с него, за да може да върви с бита. Обикновено, когато чуя такъв звук, вече втората ми мисъл, която протича, е с какво мога да добавя към него, за да почне да звучи уникално, а не просто да взема семпъла и да го вкарам и съответно просто да го ползвам него като индивидуален звук. За мен ползването на семпли е есенция, защото първо мисля, че нищо ново не е измислено, което да си кажеш, ей, това е уникално, това никой не го е правил до сега. Всичко е добре забравено, старо, просто прекарано през призмата на новото. Второ, мисля, че ползването на семпли по интелигентен начин е нещо абсолютно равностойно на това да седнеш да свириш едни мега яките акорди или интелигентни акорди. И затова абсолютно не се притеснявам да ползвам такива семпли и даже те ме вдъхновяват. Първото нещо, което веднага ми дойде, беше басният. Просто в случая на този ритъм и на този семпл и на тази мелодия трябваше да е нещо много фънки и мазно. Един от инструментите, които веднага ползвам за такива случаи е мини мулк. Високият тон на басненията съм слагал корус ефект, има леко стерео ефект, леко съм чистил някакви частоти, дисторжен, за да може да звучи малко по-мръсно, така да се каже. И отдолу вече добавих просто един хубав събас, който да пълни, който да вкара реално голямото звучение. И на бас линията имам трети леер. Този трети леер е отново мулк, само че този мулк съм извел от една апликация на iPad. Съжалявам даже в момента, че не мога да ви покажа, защото е доста сложно. Обаче от iPad сигнала се вкарва в компютъра и се преработва през компютъра. Нещата са жестоки на този iPad, между другото. За всички проценти, които гледате това, ви препоръчвам да си вземете един iPad. Има такива апликации, които дори не можете с компютъра да си вземете и са уникални. С барабаните изключително много гледам да се заигравам, така да се каже, и да наблягам на тях, защото за мен те правят разликата. В един малко по-късен етап влизат и съответните трап хай-хетове. Много рядко ми се случва само с един звук да постигна звука, който търси. Винаги, в повечето случаи, в 99% от случаите, това нещо става с няколко семпъла, един върху друг. Ето в случая ще ви покажа 4 леера са. Първи този, втори този, трети този, четвърти този. Като ги добавиш заедно да звучат, всеки трябва честотно да седи
на собственото си място, без да се припокрива с другите. Трябва да са в една и съща тоналност, защото иначе почват да звучат off-tune. И също така трябва да си в собственото място в стереокартината. Примерно там, откъдето ти идва удара, пънча на снера, може да го сложиш в средата, а там, където ти идват високите или това, което добавя върху него, може да го сложиш в стереото, може да сложиш нещо в дясно, другото в леко в ляво. От там нататък е много важно да направиш грува. Тоест, това, което идва с бита, да е в отговор на останалите инструменти. Има дупка на басинята и дупка на барабаните, дъх. И т.е. двете неща върват ръка за ръка. Едното е в отговор на другото. Вече имаме основата на парчето. Нали, от тук нататък вече можеш да добавиш точно тези малки детайли и украшенията, които са пълнежа на нещата. Например, ето този звук. Което между другото предполагам, че някои от вас може би за пръв път чуват сега в момента, защото когато чуваш цялото парче, някакси този звук е малко по-назаден фон и не ти прави такова впечатление. В момента ще ви пусна същия този звук, само че без обработката, която съм оправил, а в оригиналния му вариант и как звучи. Както виждате, няма общо взето нищо общо. И в момента, в който пуснеш обработката, обработката се изразява в ревърби. За ревърби ползвам почти и само единствено Valhalla пакета. Малко еквалайзинг, малко стерео ефект. Разбира се, така наречения компресор, глу компресор, с който правя сайдчейн. Това е другото, което между другото съм ползвал в цялото парче в общо за всички писти. Така наречения глу компресор, който е наистина уникален. И с него, правяки сайдчейна, сайдчейна звучи много по-различно, отколкото иначе ако го правиш с нормалния компресор. Този звук го направих, за да може да се допълва към семпъл. И да, всъщност единственото, което остава да ви кажа е, че в брейкдаун частта реших да добавя малко пиано. С това парче се научих, че когато имаш вокали, вокалите трябва да имат място в микса. И това нещо става като освобождаваш място от звуците, за да може вокал да влезе вътре. Истината е, че в първоначален си вид като спектрум не беше пригоден за вокал. Твърде много звуците се биеха с вокала и нямаше място за вокала вътре. И с тази песен някак си успях да се науча, че трябва да жертваш нещо, за да може да влезе вокал или съответно другото нещо. Може да не е вокал, може да е някакъв друг инструмент. И за да може да се споят заедно. В поле през сенките търсихи небе. Всеки път различен е и няма път обикновен. Чудесно, утрешния ден ще търси слов вчера по-добро. Не броя минутите, а вместо тях взима мига е мой. Всичко се разбира от това, което пее, и едновременно с това и чуват езусите. И общо взето това е идеята. Чувам в българските продукции, че много хора не успяват да направят така, че вокала да влезе в парчето. Той винаги седи отгоре. Все едно сте експортнали инструментал и след това се сложи отгоре вокала. И ето сега ще ви пусна на припевната част, заедно с Рут и с Жлъч, за да чуете как звучи. На високо летя, без стъкло, но на тази долна земя има облак. Далеч от всяка мова, пръсен поглед, дълг е моя свят, това е моя свят. В моите парчета винаги обичам ритмиката да се променя, защото това според мен внася много интересна лапка. И затова дойде и това решение в частта след припева да влезе какво бай форби. Това, което мога да дам като съвет на всички хора, които се занимават с това и сега тепърво започва се занимават с това. Едно от най-главните неща, които ми помогна в правенето на музика и въобще в продуцирането, което много добре ме, така да се кажа, впуши ме да се занимавам с това,
беше един съвет от един друг продуцент български. Не трябва да се опитвате да постигнете перфектния звук. Не търсете перфектния семпл, не търсете перфектния бас като пресет, който може да намерите. Вземете и най-елементарния звук и го направете така, че да звучи добре и не се вглъбявайте в самия звук. Оставете се на идеята и на това, което първоначално ви е дошло в въображението, като вдъхновение, се оставете то да ви говори. И след това всичко останало ще последва след това. И така, надявам се да ви е било интересно и пожелавам и успех на екипа на Метроном. И ще ми е много интересно да следа поредицата и да видим какви други талантливи продуценти в нашата страна ще се появят там.